Студио представя Преглед при лекаря Есене И през есента много хора имат проблеми с гърлото. The verb bully. The verb bully uses the direct object pronouns. Боли ме, боли те, боли го, боли я, боли ни, боли ви, боли ги. В лекарския кабинет. Здравейте! Заповядайте, седнете. Какъв е проблема? От какво се оплаквате? Боли ме гърлото. Боли ме много. От колко време ви боли гърлото? От 2 седмици. Взимат ли някакви лекарства? Само таблетки за смучене. Имате ли други симптоми? Да, понякога ме болят гърдите. Има ли моменти, когато болката е по-силна? Да, когато легна да спя. Пушите ли цигари? Спрях да пуша преди месец. Живеете ли с някого? Да, живея с приятелката ми. Тя има ли някакви симптоми? Не, тя е здрава. Добре, време е да ви прегледам. Кажете Видове болка. Хронична болка, тъпа болка, остра болка. Какво да правим, ако ни боли гърлото? Почивайте си добре. Пийте много течности. Не пушете. Яжте мед или вземете таблетки за смучене. Отидете на лекар. Благодарим ви за гледането. Студио